Здравейте! Дойде време да видим трети епизод от проект Мансарда. Както знаете, правя всичко сам, така че лятото беше доста топло, но въпреки това смятам, че доста неща се отхвърлиха. Сега ще ви покажа какво се свърши. Конструкцията с гипсокартон може да се каже, че е готова. Малко само има така около прозорците някакви моменти, които трябва да се доправят, но почти съм ги довършил. И електричеството се прокара. Сега ще ви покажа какво се свърши. Добре, ето тук се качваме нагоре. Така, както знаете, това тук е първата стая. Реших да бъде като другите стаи, да не тикам догоре, а да е равен тавана. Така, тук ще има преградна стена. Така. Ето така е другата стая. Преградните стени ще ги направя последни, след като сложа и картона. Ето тези CD-та, така наречени, къде ще бъде виртуалната стена. Може да си представите. Ето така, тук ще бъде вратата. Така. Ето тук ще бъде вратата за тази стая. Цак. С тези два прозореца. Общо взето, абсолютно всички стени, скатове, тук горе тези напречните гради. Сега, най-вероятно, има някакви неща, които сигурно куцат. Но, това е положението. Сам съм си го правил и съм много доволен от резултата. Да. Така. Сега прекарахме доста кабели в така нареченото гофре. Даже реших така в последствие, понеже остана малко 4 квадрата кабел, да прекарам за двора има едно барбекю. Малко да оправим токовете там. И всъщност ще прекараме и кабел за кухнята. Така. Ето стеничка, която съм построил да мога да се хване и да се направят по-всъщност и вратите за нея. И всичките кабели, таблото. Два реда ще бъде таблото. Е така, тук ключ девиаторен за коридора. И така, ето кабелите горе. Много метри кабел, много нещо. Висат от всякъде, но това е. Като цяло да ви покажа. Така, тук ще ви покажа този прозорец. Ето го как е. Прозорчето. Така наречено обръщане, или не съм сигурен точно как дали се казва така на тези прозорци, но е така, това е в една равнина. Пада отдолу и това е в
другата равнина. Така отгоре. Сега знам, че не е правилно. Знам, че тук това трябва да бъде равно, не така, за да може светлината да влиза навътре в помещението. Обаче не можах да оцеля ъгъла и се получиха различни всички прозорци, криви и от едната спрямо другата страна. Този е по-малък прозорец, но при другите по-големите много трудно и реших да бъдат всъщност така. Както си е, малко ще се спира влизането на светлина, но мисля, че няма да бъде нещо съществено. Някаква, кой знае каква драма. И така. Тук решихме да прокараме ток в кухнята, тъй като има възможност сега, като се прави таблото по много добър начин. И ето тук сега ще пробия отдолу и ще захраним примерно готварската печка. И така. Ето да ви покажа и северната стена. Вече е изпълнена с предстенна, как се казва, предстенна обшивка, въздуховодчето. И така, тук ще има 10 см вата зад профилите. И така. И така, хора, общо взето, това е положението. Сега вънка ме чака така на двора в барбекюто 52 квадрата вата, каменна, 50 кг на кубичен метър. И така, за да бъде между гредите, така. И тук ще 5 см минерална вата на Knauf. И така, съответно, тези 52 квадрата каменна вата са за правия таван, който е всъщност 25 квадрата. И смятам горе да сложа 2 по 10 см, т.е. да стана 20 см 50 кг на кубичен метър, като отдолу под тях мисля да сложа 5 см минералната вата и така ще стана 25 см изолация горе на правия таван. А пък тук на ската ще бъде, както ви казах вече, 10 см каменна вата и така напречно, за да няма термомост, ще бъде минералната вата 5 см и така ще стана тук 15. А на правите стени, тези, които са тук метър и колко и 10 см, там ще бъде само 10 см на 50 кг на кубичен метър. Общо взето, Мечо Пух е казал колкото повече, толкова повече. Но ако сложа повече, тук това означава, че това ще трябва да падне още надолу. Смятам, че 15 см не са малко. И така, това е положението. Вече почвам да слагам, след като довърша двата прозорца с обръщанката на профилите. Започвам да слагам ватата отгоре. За щастие е зима. Сега е всъщност даже 1 януари. Честита нова 2025 година. Студено е сравнително. Аз съм планцук, но 15 градуса гледам, показва термометър, тук имам. Така че почвам да слагам от ден утре ватата отгоре. И за да е по-хладничко, защото лятото, знаете, изпотиш се и всичко полепва под дрехите. Всъщност не под дрехите. Под тебе сърби, щипе, създава рани в лицето
и въобще кожата, така че ще се възползвам, че е студено. И така. Чао! Успешна нова година на всички!